Освен кухни Прего, ние в Мебелна къща Никора предлагаме и кухни на мебелна компания Ирим. Ирим е, може би, най-големият български производител на корпусна мебел. Кухните, които ние предлагаме, кухни Сити, са в един по-икономичен, така да се каже, клас, но това не е за сметка на тяхното качество. Защо? Защото лицето е полиран MDF. Имаме опция за много механизми. В случая виждате механизми, които са на хетих, т.е. механизми от най-висок клас, по-висок горен ред и още много такива. Има достатъчно богат избор от различни видове фасади. Съответно, кухни Сити на Ирим са едно страхотно предложение за клиенти, които търсят нещо, което да изглежда добре, прилично, но да е и по-икономично като цена. Много подходящи са, освен за вашето жилище, също така и за жилища, които наши клиенти обзавеждат с цел да бъдат отдадени под наем. И сега до края на месеца ние можем да ви предложим страхотна промоция минус 50%, внимавайте, минус 50% от стойността на монтажа на кухнята. Тук в Мебелна къща Никора вземаме размери, правим проект, който е изцяло безплатен, оферта и така нататък. Заповядайте до края на месеца, възползвайте се. Аз съм Живко Димитров от Мебелна къща Никора, само за хубави хора и ви благодаря.